Здравейте! Днес е първата ми вечер сама без Хриси. Тя изтръгна вчера. Самотно ми. Това принципно тя го носи. Сега си го сложих. Ако беше тук, тя ще да си го носи. Много е тихо. И като имам някаква идея, нямам на кой да я кажа. Другия минус е, че нямаме къде да я запиша като цяло. Имаме една единствена тетрадка в цялата къща. Усещам как че се очертая една супер скучна, самотна... Супер скучни, самотни 2-3 седмици. Затова съм поканила страшно много хора да ми идват на гости, защото аз много мразя да бъда самичка и ще се надявам те да ме държат не толкова самотно. Това беше много тъжно. Видяхме нещо много готино. Това е такава рампа, на която инвалиди се качват и ги закарва. Ето там има едни дръжки във водата. И според мен е много яко. Аз не съм виждала такова нещо на български плаж. Вижте колко е чиста водата. Буквално се вижда абсолютно всичко, даже и навътре на дълбокото, което не искам да си изводя телефона там, но пак е толкова кристално чисто. В момента е 2:30 и си тръгваме от плажа и сега ще се оправим и ще отидем в Кавала, за да разгледаме малко. Вие ще кажете ли нещо? Не. Не, тя ги е срам от камерата. Ще ги изяде. Днес е първият ден, в който се прибирам без Хриси да ме чака вкъщи, а тя принципно винаги ме чака вкъщи, като се прибера. И е толкова празно, обаче първото нещо, което се замислям и усещам като вляза е миризмата. Мисля, още си мирише се едно Хриси е тук, но Хриси я няма. Отварихме си колата и тръгваме за Кавала, като избрахме да минем по един по-дълъг път, който обаче е по-красив, защото е покрай морето и минаваме покрай няколко малки селца. Така че сега ще ви покажа някакво кадри от там. И е толкова празно. Тя винаги, значи най-любимото ми нещо е, когато се прибера и тя подскокна от дивана и дойде да ми каже здрасти. И сега няма кой. Малко като кученце или като коте, дето цял ден е било само и като се прибереш и те намира. Още 2 седмици без нея. Да, ти си помниш какво е това горе? Моля? Е това какво е, знаеш ли? Вода са относили. Само те изпитвам, защото аз си спомням. Така ли? Намерихме си приятел и сега върви с нас. Ти как го кръсти? Мама седи там до кошовете и е страх да мръдне, защото кучето е до нас. Ние до сега бяхме на бар. Сега се прибираме вече към Нея Парамус. И се чудя в момента какво ли прави Яни. Поради непредвидени обстоятелства, работният ми ден преминава от дивана, което е изключително хубав начин да работиш. И много се радвам на работата ми, че ми позволява да го правя. Но в такива времена, в които си седя вкъщи повече, пак я няма, Хриси, и се усеща. Днес сме на нов плаж. Аз вече изгорях, цялата съм червена. И между другото, когато имате ден, дори да не искате да се мажете с слънцезащитен, вие трябва да се мажете с слънцезащитен, поне някакво олио нещо, за да подхранвате кожата, трябва да го правите това. Също така ето там има някакво огромно натоварено нещо. Тук що ходихме да питаме и е 10 евро за час и 15 евро за цял ден. И просто ти дават една жилетка и е като натоварен луна парк. Я, Даная, кажи нещо за влога. Много обичам да си говоря глупости. Обичаш да си говориш глупости? Да. Я да ти видя лъка. Много е хубав. Сама ли си лакирана? Да. Сме лакирана. А това е някакъв детски лак, който след малко би трябвало да изсъхне много бързо и става като гума. В момента с мама сме на разкъсителни процедури. Първо ни направиха ногтите, сега ни плетат косите. В момента 8 сутринта. Станахме супер рано да съберем всичко. Това е николите. Са доста една, 2, 3, 4. Тръгваме към Тасос. Там ще направим една разходка, ще дадем нещо и после тръгваме на плаж на Кермоти, най-вероятно. Не знаем още. И после се прибираме към България. Добре дошли във влога, който от тук нататък няма да бъде тъжен, да ни липсва Хриси, тя още ни липсва, но ще бъде много изпълнен с забавление, защото няма само Хриси да се забавлява. Последната седмица тя е в Гърция, така че преживя много хубави неща, докато аз бях от вкъщи на работа и от работа вкъщи, така че нямаше много какво да снимам. Но
днес, заедно с Рони и Илиян, заминаваме за Бургас, където ще идем на море малко и ще видим и Team Boom Fest. Дали Хриси прави нещо интересно? Що се качихме на ферибота. Ето тук има някаква тераска най-отгоре, където сме се качили ние. Долу са колите. Тук, долу точно под нас, има място, което е закрито с бар. Ая! Говоря на ферибота? Да, харесва ти. Мога участвам в влога на Ян. С най-доброто. Пътуваме с Рони, Илиян и Преси. Да, здравейте. И какво е едно пътуване без Макдоналдс драйв-тру? Така че... Направим се драйв-тру от този Макдоналдс. Тук що слезнахме от ферибота. Буквално слизаш и веднага тук има някакви ресторанчета, които не знам дали хващам. Айде. Има ресторанчета и сега отиваме по някаква главна в Тасос, в която ще има, доколкото знам, някакви сергийки с някакви неща. Намерихме коти. Намерихме още едно коти. Седнахме да ядем на едно заведение и тук е супер горещо. Нямам търпение да се прибера вече в България. Ами пристигнахме в Бургас и си взехме гривнички за Team Boom Fest и сега отиваме да хапнем. Между другото тук е много хубаво. Много ми харесва. Ето. Ти видели ли сте ме? Да, Здравейте, хора! Абонирайте се моя канал. Ами се нарича ютубър. Да, Папа Чоле се казва. Там реагираме на какво беше? На къщата на инфлуенсърите, да. Стане отиваме тъпът на хладното, защото ми беше много топло предния път. Тук на климатик много е добре. Там е Тасос. Там идваме в момента към Керамоти. И ето това, като бях малко, ми казаха, че е някакъв змийски остров, на който има само змии. Не знам дали е вярно. Обаче аз така знам. Кажи нещо за влога. Много мъдро. Малко гладняк. Малко само. Тук ще ядахме, бе. Малко. Вече сме на границата и даже нямаше опашка, тъй като аз имам огромен късмет. Сега да не се орчасвам, но да. Примерно, както обикновено, плановете се променят в последния момент и всъщност няма да се прибирам вкъщи. Отивам при баба на гости, тъй като тя днес има рожден ден. Честит рожден ден, баба! И така ще празнуваме всички заедно. Само ще по-бански даже. Ама нищо. Не съм ходила в водата, ще го преживеем. Сме при баба и сега в момента има малки кученца. И ми се радваме, бебе хубаво. А бебе хубаво. Те между другото се продават, така че може да ми пишете в Инстаграм за тях. Колко малки бе! Значи хора, Team Boom Fest леко така мина, ден беше прекрасен. Благодаря. Аз забравих да снимам цял уикенд, но сега ни предстои много забавно нещо, защото трябва да стигнем до неговия хотел с ето тази тротинетка. Прибирам се, Яница, в нас. Опа! Айди, бебе. Кажи на колко години ставаш? О, не съм правила сметка даже, точно не знам. Не знаеш на колко години ставаш? На 66. Колко? На 66. 6-6. Щастие. Най-накрая се прибрахме. Аз съм вече супер изморена. В момента ми изчекам 1 часа. И просто искам да си легна. Яни дали спи в момента? Не знам. Оцеляхме! Искам да кажа, Яни, че аз съм най-добрият шофьор на тротинетка за 2 човека, за 1 човек. Така, и сега, понеже е толкова уж добър, че ще ходим Да тротинетстваме. Пак. Отиваме да тротинетстваме пак и Яница мисли, че ще умре, но до втори път ще ти докажа, че няма да умре, ако не качи това видео, че умрял. Изтръпваме за Созопол с моите приятелки в 2:30 сутринта. Теглим на случайен принцип билетите, защото имаме две различни купета по 3 места. Мони, виж какви са билетите. Да, да, моя. Вижте. Значи аз съм с Вики и Кари ли?
Бургас. Другите вече тръгнаха към Созопол. И сигурно се чудите. Защо Аджеба Хриси още е в Бургас и седи и обикаля? Сега ще ви кажа. Аз имам да снимам една фотосесия преди да отида в Созопол. Тя е в 9. В момента е 6. Даже не е в 9. В 9 ми почват грима. И, нали, супер, другите тръгват, обаче аз забравям да си оставя багажа с тях. А той е страшно тежък сак. Докато бяхме във влака, се запознахме с един човек, който беше при нас. И той се оказа пък, че чака някой да го вземе. И той беше като, нали, ще ти помогна, ще ти пренеса багажа, нали, да отидем до гардероба на гарата. Обаче се оказа, че гардероба на гарата отваря в 10, което не ме устрои по никакъв начин. И аз вече си викам, сега трябва да ходя до тази локация, защото тя е на 8 минути пеша, няма да ме взема с такси. И трябва да го мъкна този сак. Бая време. И той се сеща, че всъщност в автогарата също имат гардероби и че може да пробваме там. И пробвахме и е 5 лева за цял ден и е супер голяма далавера. И аз съм страшно благодарна за този човек. Но в момента отивам да намеря локацията, въпреки че е много рано. Май без това няма какво да правя, така че... Ние си тръгваме от Team Boom, обаче изпукахме гума. Сега нямаме резервна. Да, сме на средата на магистралата. Да. Рони и Джолето сега ще се опитат да залепат дупката. Да. Ама къде ще я напомпаме или какво ще правим, не знам. И приличаме на нищо, поне аз, защото вчера малко. Вчера беше тежко. Да, няма да го обсъждаме. Нови сведения ще си откараме тук известно време. Така че... Право си няма да спи. Гледайте сега шофьора. Или Хриси му повече късмет в момента. Влезнахме мадамите да разкотка. Бяхме супер изморени днеска и цял ден се улежаваме. Угодняхме. Така че отиваме да ядем някъде. В някакъв фенси ресторант, защото Мони иска в фенси ресторант. Ау! Здравейте, приятели на Ютуба. Надявам се да се познаваме за ютублета. Да, за Ютуб. Здравейте, отиваме да хапнем да бедните студентки. Рики, болно ли си в салатата? Не, защо не? Я кажи защо. Тъй като много обичам салата Цезар, просто са ми донесли марули. Лимонадката е много свежа, на здраве, приятели. Аз пък съм доволна от моята манджа. Цената ви изобщо няма да я коментирам. Само ще съм поранена луда, че не видях колко плащам за това, какво ям. Но поне беше хубаво. Иначе лимонадата е много добра. Вървяхме си Созопол и намерихме най-дебелото коте на този свят. Погледнете. Е така. Че ми се отчетя да бъда самичка, затова си поканих гости. И това е Мак Денислава, която... Чакайте! Не, служи ми, искаме така небрежно. Окей. Скажи коронка. Не. Сяда и че чакрата напуска тялото. Скажи кристалче. Кристал? Не гледам на кристал, гледам на мимчето. Айде. A long story short, Христина я няма, аз ще гледам на Яница на карти за любовния живот. Айде, избери си картата, какъв ти е настоящия проблем. Коя карта усещаш? Да, стой! Тази. О, наобратно е! Добре, дай ми как се чувстваш. Добре. О, не, всичките карти са наобратно, човек, това не е на добре, май. Тази? Да. Но видим, настоящият ти проблем е... Мале, ти си нещастна в любовта. Защото това е щастлива жена наобратно, което значи нещастна жена. Чувстваш се, седо си, мислиш си, че тази карта е, че е сама върху целия свят. Но се оказва, че не е сама, има много хора около нея, които я подкрепят и тя чувства подкрепата, макар че по никакъв начин това не й повлиява на настроението. В бъдеще... В бъдеще... Чакай, ще съм много измислен. Това е бъдещето и карта. В бъдеще, значи той я правил на маймуна, но в бъдеще няма да я прави на маймуна. Ще й дойде акълър. Та маймуна има празен поглед. Яница е едно имала празен поглед, ето същия поглед. Но в бъдеще ще се изпълни този поглед или с добродетел, или с злонамерени деяния. Благодаря ви. Имаме традиция, всяка година удряме крушата. Сега ще видим тази година кой ще е най-силен. Вики по принцип всяка година е първа. Сега ще видим дали пак ще е първа тази година. Се пазете се. О, тук май е слабо тази година. А, не. Е много.
Миналата година беше по-малко май, сега си по-силна. Вала. Елка Зелка е следваща. Снимахте тук? Да, ще видим дали съм заякна. Това изглеждаше много силно. Охо! Мака ти стотинката е следваща. Да, миналата година така. Има запазени текстове. Кари Уича. Кари почна веднага. Кари няма да чака. Кари никой не чака. Така. Кари много слабо. Крисико, помниш ли колко ти беше миналата година? Аз имам пръстени, чакайте. Дай златото. Среброто. Айде. Това изглежда много слабо. Доста превърна на Beyblade много рязко. Маля, искам пак, аз няма да го правя въобще. Как му да се въобще така? Вижте втори опит. Думкай. Криши, нямаш късмет, сори. Това ми беше много... Аз по-силно това няма да мога да правя. Айде, даже пръкна. Чулата. Не. Аз съм много доволна. Мони се престраши тя да удари. И ти като мене. Оп. 150. И буквално почти идва края на нашите, даже повече от 2 седмици разделени. С Хриси никога не сме били толкова дълго разделени, обаче вече нямам търпение. Ще трябва да направим нещо за Хриси, за да може като се прибере да е изненадана, да е щастлива. Едно от нещата, за което ме помоли е хотпот. Ако не сте гледали видеото ни с хотпот, може да го гледате ето тук горе. На Хриси много й хареса да яде хотпот и единственото нещо, което си пожела, беше да й направя хотпот. Вече средата на деня нямам нищо за правене. От сумата и време не съм имала възможността просто да прекарам един ден, в който не правя нищо. И днес това правя. Си гледам сериала, направих си прекрасен обяд, това е биф булгоги, ако искате рецептата мога да я направя в TikTok. Но то не е пранк. Ами беше много смешно да го направя, понеже има една игра, която не знам дали много хора я знаят, но е като Cards Against Humanity и се казва What do you meme? Ето тук просто ще оставя как изглежда играта. В нея има мимчета. И аз оставих на различни места из къщата мимчета, които Хриси да намира. И първото мимче е в тоалетната. You're doing a good job! В другата... На Хриси леглото е оправено, хубаво, нали? Не знам защо толкова много се забавлявам, но ми е много забавно. Също така ще се опитам и да снимам момента, в който Хриси се прибира. Не обещавам и за това, че ще успея, но много се вълнувам. Малко късно се сещам да включа камерата, но Хриси се прибра! Много съжалявам, че не снимах когато дойде, но просто нямаше къде да подпра телефона а пък и много се радвах да я видя, така че нямаше как. Да, пък аз се изненадах, аз реално влезнах без да знаеш, че съм долу. Пота е пред нас, готви се, вкусно е и продължаваме само така. И в по-късен етап ще го завършим това видео, защото това би трябвало да е края вече, но няма да е сега. След малко се не надем.